Добромира Костова, изказване. Заповядайте, госпожо Костова. Благодаря, господин председател. Изказването ми ще е малко по-общо. На първо място съм много разочарована, че в залата не виждам кмета на град Пловдив, не виждам заместник кмета по екология, не виждам заместник кмета по строителство, не виждам главния архитект, не виждам заместник кмета по транспорт. Това за мен показва тотално неглижиране. Горе-долу веднъж в годината в тази зала ние обсъждаме най-големия проблем на града, защото въздухът, както знаем, директно се отразява на здравето на всички ни, на здравето на децата ни. По този най-голям проблем на града не виждам хората, които реално в техния ресор е това да се справят с проблема. Екологията, много пъти сме го говорили, проблема с справянето с фините прахови частици, много незадоволително изпълнение на предната програма за качеството на атмосферния въздух, само 3000 горе-долу климатика, 10% са заменени от наличните печки на твърдо гориво. Това, което колегата каза, проблема с фините прахови частици от строителството, проблема с намаляващата зелена система. Главният архитект не сме го виждали в тази зала, както е на позицията си. Проблема с зелената система, дърветата, изчезващите дървета в града, които трябва да ни правят кислорода, на кого ще попитам какво се случва с тях? Транспорта. Колко години провал? Защото ние не можем да се справим с изпаренията на автомобилния трафик. Ние постоянно имаме проблем с автомобилния трафик и днес се работи за предлагане на алтернативи на този автомобилен трафик. Мога да изреждам до утре. Фактът е, че този отчет не е проформа просто нещо да си приемем тук, а да говорим за проблема, с който продължаваме да не се справяме. 2010 година трябваше да постигнем тези мерки, които още не можем да постигнем. 14 години по-късно. Говорим си всеки ден как тази година малко повече сме подобрили показателите. Ние тези показатели трябваше да ги постигнем 2010 година. Това са, представете си, децата родени 2010 година, тази година са кандидат гимназисти. Тия деца другата седмица са на матури да влизат в гимназия. Те учат за тези матури в мръсен въздух. Това им причиняваме, защото от 14 години ние сме постигнали тези мерки и се хвалим с едни доклади. Това искам да кажа наистина жестока критика към това, че не виждам отношение от главните действащи лица, кмета и заместник кметовете. Благодаря. Госпожо Костова, реплика. Благодаря. Във връзка с транспорта, за да видим реален ефект върху въздуха, не е достатъчно просто малко да намалим автомобилите, както вие говорите, COVID и ваканции. Говорим за драстично намаляване на трафика. Драстично намаляване на трафика е промяна на цялостната стратегия на общината за управление на трафика, категорично приоритизиране на градския транспорт. Градският транспорт е трагедия от години, от няколко мандата. И продължаваме да не виждаме някакви активни действия за това да се предложи реална альтернатива. Реална альтернатива на автомобила. Така че хората да искат да се качат на градския транспорт. С едни ваканции, с малкото там намаление по COVID един месец, локдаун 2 месеца, не може да има този ефект, който ние търсим. Така че, колега, със сигурност съм съгласна с вас, че трябва да се направи по-сериозен анализ относно влиянието на трафика върху въздуха. Така е. Но някакси усетих, че вие смятате, че малко колите едва ли са ни чак такива проблем. Да, 50% от замърсяването идва от автомобилния трафик. И ние трябва да работим за предлагане на алтернатива. Благодаря. За огромно съжаление всички тези неща, аз мисля, че те са ясни на повечето от нас какво трябва да се случи, но за съжаление пловдивската икономика не е достатъчна да поеме такава финансова тежест. Поради тези причини ние, ако не предприемем радикални мерки, които са по-скоро трудни на този етап, ние няма как да си позволим качествено да променим въздуха в Пловдив. Трябва да бъдем реалисти, което не означава да не търсим подобряване на въздуха, но трябва да бъдем реалисти. Конкретно, що се отнася до зелената система на Пловдив, зелената система на Пловдив не е лоша. На всяко едно ТП, когато се качите, може да видите, че Пловдив е доста зелен град. И вътре в
напълно урбанизираната територия на град Пловдив, трудно може да се намери къде да се създаде допълнителна зелена площ. Госпожа Костова, реплика. Благодаря, господин председател. Честно казано, малко ми е неудобно, дори че ми се налага да взимам реплика по този въпрос, защото първото, с което започнахте, беше смешно, меко казано. Да казвате, че околоградската железница в момента е проблема на това, че Пловдив от, както вече казах, вече кандидат гимназисти, родени, 14 годишни деца, откакто не можем ние да се оправим с транспорта на Пловдив. Говорим за проваление 40 милионов проект за електронно таксуване. Говорим, че в момента градският транспорт е буквално опасен за живота на хората, защото половината от климатиците в автобусите не работят. Говорим за елементарни неща. Говорим в момента от 14 и повече години как градският транспорт де-факто не съществува в Пловдив, а вие се опитвате да изкажете, че околоградската железница ви е на вас проблема. Това е меко казано смешно. Нека да сме видяли, че има работещ градски транспорт, че автобусите, които имаме в момента, работят и предлагат алтернатива на гражданите на Пловдив, преди да си говорим за, както сме говорили, трамваи и така. Второто нещо. Зелената система, господин Георгиев, при предпоръка от Световната организация за 50 квадратни метра зелени площи на глава от население, в Пловдив, в Кючук, Париж има 4. По общ устройствен план сме около 16. Значи едно минимум ниво от 20 квадратни метра зелени площи за града, за да си говорим за някакъв минимум на добро състояние за въздуха на града, ние ги нямаме. Защо ги нямаме? Защото масово зелените площи на града се унищожиха в последните 10-20 години. Съвсем наскоро, миналата година, както знаете, един голям парцел отиде. Останалите зелени площи, които ние се опитахме да спасим чрез това, че бяха заложени за озеленяване в общия устройствен план, госпожо Костов, не се виждат никакви заявки тези площи да бъдат запазени. Те в момента са отделени за озеленяване, само че не виждам никаква воля в общината тези площи да ги отчужди или по някакъв начин да ги запази за пловдивчани. При положение, че вече, приключвам. Мога още много да говоря, но в никакъв случай няма да приема приказки след 14 години непостигане на параметрите, ние да говорим как те... Благодаря ви, аз.